Добре, здравей! Здравейте. Вече една година си в модния бизнес. Какво се случи? Разкажи ни за твоите изяви. Ами да, всичко започна от един конкурс в град Шумен и оттам всичко така изведнъж започна да придобива някакъв смисъл за мен, самата мода. И започнах да се интересувам от нея. Време се получи така, че аз намерих агент, който ми помогна да стигна до Китай, където беше и моето първо пътуване. Там направих доста ревюта, рекламни кампании и доста фотосесии, за които съм благодарен, защото малко или много се придобива опит, който е незаменим в моята професия. Каква е връзката между модния бизнес и икономиката? Да, аз съм ученик в професионална гимназия по икономика град Шумен. Тя е съществуваща и е факт, защото изключително много мога да потвърдя, че ми е помогнало икономическото образование, защото както във всеки бизнес, така и в модния бизнес трябва да се прави проучване, а именно за всеки пазар има определен вид модели. Какво те питат момичета за това въпрос? От какво се интересуват? Ами, те се интересуват откъде съм бил, как съм прекарал, какво са ме питали другите момичета. И също така някой път се допитват и за модни съвети на мен, което е много интересно, но това е, как да кажа, бляскавата страна на нещата. Но истинската страна е, че това е наистина работа, която е много трудна, изисква много време и усилия и не е нещо за подценяване, както всички казват, да си модел. Не е толкова лесно, колкото са ми за другите. Как присъства професионалната гимназия по икономика в твоите изяви? Точно като започнах моето образование в професионална гимназия по икономика, имахме униформи и имаше една черна вратовръзка с надпис на училището, точно в долния край. И колкото е да е странно, тази вратовръзка се явява като талисман за мен, защото всеки път, когато съм бил с нея в Китай, тя ми е носила късмет. Участвал съм в доста реклами с нея, колкото е да е интересно за зрителите. Ти тръгна от един конкурс мистер Лингвист професионална гимназия по икономика. Какви са ти бъдещите планове? Ами да, точно така тръгнах от този конкурс. Ами, аз не бях толкова, как да кажа, мотивиран да имам участие в този конкурс, но въпреки това с малко помощ на моите приятели аз се съгласих да участвам и се радвам, че се съгласих, защото оттам започна моята кариера. Но смятам да продължа модния бизнес, да продължа да пътувам и всичко е довременно, все пак ще продължа, защото вярвам, че мога да се реализирам по някакъв начин. Надявам се да мога да съвместя моя моден бизнес с икономическото ми образование, защото наистина е много трудно, но въпреки това няма нищо хубаво, което идва лесно, както казват много хора. Благодаря ти за интервюто, желаем ти успех! Благодаря на вас!